Привет на всички! Румен Ковачев е пак отново при вас. Здравейте, приятели! В това видео искам да споделя с вас една моя мечта, която имам, и да предложа начин за осъществяването й. Всички виждате в какво време е светът, т.е. в какво положение е светът и в какво объркано време живеем. Навсякъде цари хаос и безобразие. Специално за България гледам в Фейсбука нещата, които се публикуват от хората. Голяма безработица, младежите завършват специалности, а нямат място за реализация. А и защо, като парите, които получават като възнаграждение за своя труд, в края на месеца половината от тях се взимат от държавата и отиват за плащане и за сметки. Според мен и решението на този проблем, специфично за България и като глобално разрешение на проблема икономически, е всеки един да започне да работи за себе си. Света в момента, в който живеем, от друга гледна точка ни предлага страхотни възможности. Интернета в момента се намира в страхотно развитие. Той все още не е достигнал максимума си. Какво има предвид? Всеки от нас има компютър. Пазар може да ни бъде цял свят. Имаме връзки един с друг, било чрез видео, било чрез телефони. Не както едно време да пишем писма. Спомням си го това време и предполагам доста от вас също си го спомнят. Отнемаше доста време докато стигне едното писмо до получателя. Евентуално чакахме още толкова за отговор. Но да не се отклонявам от темата, по която говоря. Единственото, което виждам като начин, като възможност за стартиране на бизнес от различните видове, които ни се предоставят, за мен това решение е мултилевел маркетинга. Знам, че много от вас ще кажат: айде, този започва да ни говори за пирамиди, минали сме го този път. Приятели, не е така. Има голяма разлика между финансова пирамида и мултилевел маркетинга. Не е мое мнение, много големи специалисти отвъд океана и в по-голямата си част от Европа също изказват това мнение, че този вид бизнес, мултилевел маркетинга в Европа е малко, не малко, а доста изопачен. Ще споделя моето мнение. За мен това е едно, че е прекрасен бизнес. Другото е, че дава голяма възможност за реализация, защото това е бизнес на взаимоотношение. Не е както останалите видови дейности, да започнеш бизнес, държавата почва да те притиска с данъци, с лицензии и едно друго. Единственото, което е необходимо, за да се започне собствена дейност с мултилевел маркетинг компания, това е само да се инвестират пари в един от трите пакета. Повечето фирми предлагат 3 пакета, за да почне да се стартира. И уникалното е, че в рамките на няколко месеца тези пари се възвръщат. Така че специално за тази тема финансови пирамиди и мултилевел маркетинг ще направя видео специално на тази тема и ще се радвам да вземете участие в диспута. Другото, което исках също така да споделя с вас, е, че фирмата, с която се занимавам, това е Organo Gold. Предполагам, доста от вас го знаят, защото следят постовете ми и виждат на основното табло какво излизат от мен и от колегите ми, призивите към вас, които пращаме и публикуваме всеки ден. Organo Gold предоставя един страхотен шанс.
Защо? Защото продукта е кафе. Кой не пие кафе, си помислете? На мен ми направи впечатление тази сутрин, че много от постовете сутрин като се събудим и повечето от вас публикуват снимки с кафе. Също така всеки един от нас пие кафе, или чай, или горещ шоколад. Независимо какво е, но основата е кафе. А продукта на Organogold е точно това – кафе. Субстанцията, която се пие най-много след водата. Ако се поинтересувате, нали, за статистиката, която показва колко чаши на ден се пие в Европа и в глобален мащаб, като на Земята има предвид, просто ще се изумите. И другото, което е самата система, която предоставя Organogold за печалба, е уникална. Сега не мога да кажа, че съм изследвал много компании, но имам опити с няколко компании. Поинтересувах се за други, които на мен ми предложиха. Да ви кажа честно, такова нещо до сега не съм срещнал като система за възнаграждение на дистрибуторите си, като предоставяне на възможности за по-добър бизнес и прочие, и прочие. Та, от друга страна, искам и да ви призова да обърнете малко повече внимание върху тази компания, защото предполагам знаете, но пак ще го кажа, до Нова година тази фирма ще започне да функционира напълно в България и в цяла Европа. Ние, българите, знаем доста езици. Прощавайте. Едно време ни задължаваха да учим руски, много от нас знаят руски. Друго е, че съвременната младеж е много добре, дори би казал на ти с английския, най-говорящия се език в света. Така че това е възможност, която няма граници, просто няма граници. Аз съм удивен от тази компания и ще продължавам да работя с тази компания и ще се радвам, ако всеки един от вас, който гледа това видео, въпреки че не е в съвършенство, все още трупам опит, опитвам се да бъда професионален, все още е нов продукт за мен е видео, връзката ми с вас, но приканвам ви, поинтересувайте се и ще се радвам, ако и вие достигнете до моето убеждение и заедно направим един екип и да се борим за нашата финансова свобода. Благодаря ви за вниманието. Ще се срещнем отново. Всичко хубаво!